Svjesni te povezati rezultata 4-3 veće, a na platformi te sa Edis i Elina za Vojnite i Filip i Margoza izvestite. Gotovili ste? 3, 2, 1. Filip i Edis na stalove te. Da vidim koji odjašnje pobrz. Čenite sa vrzani sverigi, čakat ki vseki moment da se kačat vrhu platformata. I Edis i pamata se naravno među drugoto. Обаче Филип се качва по-бързо. Издърпа ключа. Едис той ще го прави всеки момент. Филип вече действа. Едис се бави малко да видим дали ще справи. Но вече Филип е приключил с развързването и Марго ще скочи всеки момент във водата. Тя го прави много красиво. Обаче Елина е след нея и тя ще скочи всеки момент. Дали ще я изпревари? Кой ще е по-бърз? Марго пристига до първата града. Качва се върху нея, хваща се и започва да върви по нея. След това трябва да стигне до второто препятствие. Елина е върху гредата също така. Марго минава. Елина е настига обаче. Минава и тя през второто, но Марго тича вече към ринговете и ще започне да стреля всеки момент. Почти няма кой знае каква предина. Марго стреля. Събаря първата топка с първия изстрел. Елина не успява. И да, Елина се бори две топки. Тя е вече води. Марго и тя успява да се бори две топки в този момент. Елина хвърля. Останаха и 7. На Марго останаха 8. Не успява Елина с този изстрел, обаче сега ще успява. Останаха само 5 топки за Елина. Не успява все още да се бори третата топка, но сега вече успя. На Елина останаха 4 само, а на Марго 7. Изстрел на Елина, тя вече е готова. Не успя. Пак не успя, но Марго се бори една топка. Елина успя, останаха и само 3. Останаха и 2. Има предимство и... Още има една топка. Елина се приключва, тя обаче се радва. Трябва да събере обръчи. Тя се зарадва прекалено рано. Обаче сега успя и това е точка за Войните. Те изравняват резултата 4-4. Първоначално хвърляше без да се прицелваш и не ги целиш. После като се подпуш и се прицелваш. Ти каме бавно и почваш да ги целиш. Да. Цели си? Аз ви слушам между другото. Аз чувам, че не слушаш. Не, всеки път ми помагаш. Твоя глас го чувам. Е, да бе, ама няма как го чуеш. Хвърли си ги. Да бе, първи, първи. Просто малко адреналина ми удари. Да бе, това е ясно. Браво, браво, браво. Да бе, ти като хвърлиш. Изравнихме. Айде!